Здравейте, мили хора, и добре дошли в моят влог за театър и култура. Днес съм малко по-различен, в по-различна обстановка, в по-различен начин. Дори виждате как всичко трепери, нямам статив под ръка. Но ще разберете защо. Защото тази вечер гледах едно представление, което беше наистина много различно от всичко, което съм гледал преди. И то беше различно, защото съм сигурен, че това представление, което е било замислено в всичките две години на неговото зараждане, е било едно много добро представление, едно прекрасно представление в ума на всички замесени в него. Само че Медея на Античен театър Пловдив, 28 юни, единствено представление, единствена дата, беше нещо великолепно. Точно защото това представление, което беше замислено, може би така и не се реализира. А се реализира нещо друго, нещо много, много повече. Няма как да го кажа. Ние отидохме към 9:30 започна Медея, която беше планирана. Само че към 10 започна един пороен дъжд. Един ужасен дъжд. Накратко, Зевс се разбунтува срещу тая Медея. Въобще не я харесва явно. И тогава всичко се смени. Да, голяма част от публиката тръгна да си тръгва, защото не искаха да подгиснат, разбираемо. Напълно разбирам тая хора, които си тръгнаха. Аз, разбира се, не съм един от тях. Моля ви се. Малко дъжд няма да ме оплаши. Дъжда не оплаши и нито един от хората в екип, за което правя Евола. И тогава Медея се превърна съвсем различно представление. Медея вече беше част от живота. Беше нещо съвсем различно. Бяха просто едни характери. И тук си речи колко добре, колко наистина добре, съжалявам за движението в камерата. Просто трябва да ръкомахам, едната ръка е заета. Речи си колко добре актьорите са вникнали в персонажите, колко добре са ги изживели, колко добре кучето ми в момента кашля. Това е то. Колко добре са изживяли тези актьори, своите персонажи. Колко добре са вникнали в тях, как са ги създали в себе си. Защото когато абсолютно всичко, което са репетирали, се променя, когато им се излия един пороен дъжд, когато всичките им красиви, изящни костюми с невероятни им дизайн, всъщност са заменени от едни дъждобрани върху тях. Синички, чернички, какви ли не, Медея, която трябва да е представена като главна върху сцената, е един черен дъждобран, който много прилича на това, с което аз бях. А то беше всъщност една турба за смет, върху която пробих една дупка, за да може да ме предпазва, защото дъждобраните бяха свършили вече другото. И какво се получи? Ние гледахме едно представление, което беше част от живота на тези персонажи. Не Медея планирана и замислена, рисувана и направена, а просто едни персонажи, изправени срещу силите на съдбата, силите на времето, изправени срещу всичко, което се опитва да ги спре да правят театър. И единственото, което можеха да направят, беше да оживеят, ама наистина да оживеят, на една сцена, която вече тя не беше тяхна. Тя беше под порой. И имаше моменти от движението на актьорите, моменти от използването на сценографията, които по никакъв начин не биха могли да бъдат друго, освен импровизация. Как Медея си играеше с корабчетата, примерно, как правеше вълни с меча върху сцената, как те танцуваха и просто се разпиляваха върху мокрите локви, които се образуваха на сцената. Всичко това беше невероятно усещане, беше нещо велико. Да, имаше хора, които си тръгнаха, съжалявам до някъде да стях, защото те не бяха част от това. Никога преди не съм усещал, че аз, като част от публиката, съм до някъде подложен на същите условия, като актьорите на сцената. Защото и нас ни валеше, и ние трябваше да издържим, и ние трябваше да се преборим с желанието да си тръгнем. И то се отплати за всички. И честно казано, се радвам,
че заваря. Защото, както казах, това може да е много добра надея. Обаче, това, което ние видяхме, беше една възхитителна надея. Едно явление, едно почти чудо на нашата сцена, което наистина няма да се повтори никога повече. Надявам се някой ден да мога да видя записа от това нещо и отново да изживея Медея, такава каквото беше на 28 юни 2019. А за всички, които бяха там и издържаха, поздравления. За актьорите, абсолютно възхитен и ако можех, щях да ръкопляскам дори в момента. Това беше кратко видео, не знам какво толкова казах. И така, кажете ми, гледахте ли Медея и какво мислите за нея? Останахте ли? Тръгнахте ли си? И така, това беше. До скоро!